Здравейте, вие сте с предаването Made in Green с мен Руселина Петкова. Започваме с водещите зелени новини. Новите канадски програми за зелени облигации, които позволяват финансирането на ядрени проекти, преминаха успешно първия тест за готовността на инвеститорите да подкрепят този източник на енергия. Провинцията Онтарио продаде тази седмица ценни книжа на обща стойност 5,5 милиарда канадски долара. Първите две емисии чрез изменените рамки за зелен дълг, които сега позволяват на правителството и провинцията да набират средства за подкрепа на ядрената енергетика. Базираната в Онтарио компания Bruce Power, която иска да построи най-голямата атомна електроцентрала в света, заяви, че всички нейни бъдещи облигации ще бъдат зелени. Корпоративните клиенти започват да се отказват от втория по големина в света пазар на дългове, свързани с ESG. Според банкери и юристи, близки до пазара, допълнителните регулаторни изисквания, по-малките финансови стимули и рискът да бъдат обвинени в greenwashing отблъскват клиентите, които само допреди няколко години са се радвали да поставят етикети за екологични, социални или управленски цели на своето финансиране. Въпросните продукти са така наречените заеми, свързани с устойчиво развитие. Пазар, който по оценка на Bloomberg NEF възлиза на 1,5 трилиона долара, което го прави вторият по големина след световния пазар на зелени облигации. Миналата година емитирането на SLS спадна с 56% до 203 милиарда долара според данни събрани от Bloomberg. Въпреки, че 2003 година беше трудна година за всички дългови пазари, спадът при SLL беше почти два пъти по-рязък от този при зелените заеми. Нещо повече, продажбата на зелени заеми се възродиха през 2024 година, докато емитирането на SLL продължава да намалява, като до сега през тази година е спаднало с 74%, сочат данните на Bloomberg. Първата присъда за гринвошинг в Дания. Върховният съд на страната постанови, че най-големият производител на свинско месо в Европа е заблуждавал потребителите, като е рекламирал месото си като климатизирано. Група организации с нестопанска цел твърдяха, че Danish Crown е представила неверни данни за своят климатичен отпечатък в маркетингова кампания от 2020 година, която според тях е създала погрешно впечатление, че консумацията на свинско месо е полезна за климата. В световен мащаб компания са изправени пред все по-голям натиск да докажат, че изявленията им за климата са точни. В противен случай рискуват да бъдат оспорени от активисти, инвеститори и органи. По-рано тази седмица главният прокурор на Нью-Йорка заяви, че съди JBS, твърдейки, че най-големият производител на месо в света е заблудил обществеността относно въздействието си върху околната среда. Съдът в Дания постанови Danish Crown да плати 300 000 крони и да признае, че е нарушил маркетинговите закони. Компанията не е имала намерение да заблуждава клиентите си, заяви говорителят Йенс Хансен в отговор на решението в интервю за телевизия TV2. Индия прогнозира по-високи от обичайните температури до май, което представлява заплаха за посевите и увеличава риска от запазване на ограниченията върху износа на зърно. Очаква се максималните температури да бъдат над нормата в повечето части на страната. През март температурите могат да бъдат по-високи от средните в много райони на южните, североизточните, централните и северозападните региони. Прогнозата постави нови предизвикателства пред правителството, което се опитва да контролира цените на храните преди парламентарните избори, като ограничава доставките на пшеница, ориз и захар и продава зърно от държавните резерви на местния пазар. Нови европейски правила имат за цел да намалят количеството на отпадъците, генерирани от текстилната индустрия, която е четвъртият най-голям замърсител след хранителната, строителната и мобилната. Инструментът за постигане на тази цел е разширяването на отговорността на производителите на текстилни изделия, които се задължават да покриват разходите за управление на този вид отпадък чрез заплащането на продуктови такси, наречени още екотакси. Очаква се мерките да стимулират инвестициите в научно изследване
изследователска и развойна дейност и създаването на по-издържливи изделия от текстил, които да подлежат на рециклиране и повторна употреба. Повече по темата разговаряме в предаването днес с Борислав Малинов, председател на Българската асоциация по рециклиране. Здравейте, господин Малинов. Здравейте. Как гледате на тези нови правила за текстилната индустрия? Налагането на тези екотакси, всъщност това ще допринесе ли за ограничаването именно на отпадъците от текстил и увеличаването на тяхното рециклиране? Точно така. Това ще допринесе много за намаляването на общия обем отпадъци, който се изхвърля на сметищата. Защото текстила е около 4% от всички отпадъци, които се изхвърля на сметищата. Но тук по-лошото е, че по-голямата част от текстила, който се изхвърля, се гори абсолютно незаконно. И тъй като в него в повечето случаи присъстват и полимери, те изгаряйки изпускат в атмосферата канцерогенни съединения, които наистина са опасни за човешкото здраве. Текстила най-вече се гори от мълсинствата, които се отопляват зимата с него. Но това беше само една скоба да ви покажа защо е вредно да не се оползотворява текстила. Всъщност, системата с продуктови такси се нарича разширена отговорност на производителя. Тоест, този, който произвежда някакъв продукт, от който се образуват масово разпространени отпадъци, той е отговорен за рециклирането или обезвреждането, както и събирането на тези отпадъци. Ние такива системи в България успешно прилагаме за автомобили, електроника, батерии, гуми, масла и опаковки. Да, но как един производител ще бъде проследена именно тази събираемост на отпадъчния текстил? Как една голяма компания ще отговаря за това дали потребителят ще изхвърли на буклука дрехата, която има, или ще занесе за рециклиране, или може би има някакъв друг вариант, по който може да я върне обратно за употреба? Точно за това е винаги, когато говорим за тази разширена отговорност на производителя, системата с екотаксите на граждански език, там е всичко регулирано в закон за управление на отпадъците, където всеки един производител или търговец, който пуска за първи път на пазара някакъв продукт, който подлежи на продуктова такса, той има три възможности. Ясно описани са закона за управление на отпадъците. Той първо да плати продуктовата такса в предприятието за управление на дейности по околна среда към Министерството на околна среда, което се казва ПУДОС. Там цените са много високи. Нали? Те са такива държавни цени. Втората му възможност на всеки един, на който пуска на пазара, е да стане индивидуалист. Той сам да се заеме с отговорността да рециклира и събира необходимите количества от отпадъците, които образува неговата стока. И третия, най-популярен метод, както в България, така в Европа, това е този производител да стане член на организация в оползотворяване и ставайки член, той превежда на тази организация продуктови такси. Като те обикновено са с пъти по-малки, отколкото са държавните такси, защото има конкуренция в бранша. Всяка една организация по оползотворяване дава по-ниска цена, за да се конкурира с другите. И така друг носи отговорността за събиране на този отпадък. Да, и тогава организацията по оползотворяване превежда тези пари към специализирани фирми, които се занимават с събиране и разделяне и различни дейности, свързани с тези отпадъци. Като тези фирми, които събират отпадъците на територията на цяла България, са задължени да минимум определено количество, има минимален размер, което трябва да съберат и да рециклират. Всичко това го има за другите потоци, които изборих преди малко, но го няма за текстила. Всъщност историята за продуктовите такси за текстила започва още от 2023 година, април месец. 22-а година април, когато в закона за управление на отпадъците се прие, че трябва да има продуктови такси за текстил. И наречената разширена отговорност на производителя. След това Министерството на околната среда и водите трябваше да приеме наредба. Но тази наредба все още не е приета и се бави. В същото време в Европа се прие основна стратегия за рециклирането на текстил. И след това, преди десетина дена, Европейския парламент одобри предложението на Европейската комисия за създаване на тази разширена отговорност на производителя. Като тя задължително включва три неща,
което, разбираш, се имплементира и в... То вече е имплементирано в нашето законодателство предварително, но предстои в тази наредба да се посочи точно как ще станат нещата. А тези три неща са. Първо трябва да има разделно събиране на отпадъците от текстил. Това, разбирайте, тези контейнери, които се слагат за опаковките в общините, ще има подобни контейнери и за текстила. И в момента има, но не във всички общини. Ние предполагаме, че в общините над 10 000 жители ще бъде задължително да се сложи минимум един контейнер за събиране на отпадъци от текстил и обувки, нали, да не забравяме и за обувките. Второто задължително нещо е да има тъй наречената подготовка за повторна потреба. Тъй като най-висшият инструмент за третиране на отпадъци е да се създаде възможност за тяхната повторна потреба. Да. И тази подготовка за текстила е задължителна, вече ще бъде задължителна. Всъщност тя основно се изразява в тъй наречената фумигация, т.е. обезразяване на текстила преди да се даде за втора потреба. Защото знаем, че всяка домакиня, дори да си купи, когато си купи дреха втора употреба, винаги я пере. Затова не е задължително изпирането на тези дрехи, а е задължително тяхното обезразяване. Няма как да се пусне на пазара такава дреха, без да се фумигира. И тя се обезразява с газ, което е абсолютно безвреден за хората. И третото задължително нещо е да има рециклиране на текстил. До момента в България доскоро нямаше нито една производствена мощност, сериозна за рециклиране на текстил, но от 23-та година вече има в средата на България една фабрика, модерна, изградена с европейски средства, която рециклира текстил и то до степен, в която се получават влакна. Тоест, само една фабрика ли в България? Само една има в момента разрешение. Ще е достатъчно ли тя, за да може да отговори на нуждите на преработване на текстил? Би трябвало да бъде достатъчно за около 50-60% от текстила в България, който се събира. Но тъй като в наредбата, която очакваме да излезе, има различни нива на третиране на текстил, т.е. около 30% примерно ще се даде задължително за втора употреба, 30% ще се рециклира и другите 30% трябва да се изгорят с цел за получаване на енергия. И всъщност тези 30% за рециклиране, тази фабрика напълно отговаря на нуждите. Имате ли данни или прогнози за това, въвеждайки тази нова наредба, до какъв е процентът на отпадъците, който ще бъде намален, това текстилните отпадъци, които ще попадат в околната среда? 4% по-малко текстил ще се изхвърля на сметищата и около 60 000 тона годишно няма да се изгаря. Защото нашата асоциация, Българска асоциация по рециклиране, направила точни анализи, че и сме сметнали колко текстил влиза в България, включително дрехи втора употреба, колко се изнася, колко се продава в България като втора употреба и едни 60 000 тона годишно ги няма. Тоест, това е количество, което се предполага, че се изгаря. А повярвайте ми, 60 000 тона текстил е наистина много голямо количество. Кои са най-големите предизвикателства, що се касае, например, събирането в тези въпросни контейнери, които предстоят да бъдат поставени навсякъде, за да имат достъп до тях? Кои са най-големите предизвикателства, свързани с това потребителите наистина да осъзнаят необходимостта това те да рециклират дрехите си, а да не попадат в околната среда? Три са основните казуси, които трябва да решат с тези контейнери. Дали не всички ги знаят, но понеже съм от бранш и с това се занимавам, мога дълго да говоря на тази тема. Първото най-важно нещо, контейнера бъде така изработен, че да не може да влезе дете вътре. Защото има случаи не в България, но в Америка, където дете влиза в контейнери и загива, защото не може да излезе след това. А те влизат, за да крадат отвътре полезни неща. Така че размера на дупката на контейнера трябва да бъде достатъчно малък, за да не може да влезе дете. Това е задължително условие. Второ, с подходяща кампания, с PR кампания, осведомителни кампании към обществеността, ще покажем на хората къде има тези контейнери за текстил. Във всяка община, разбира се, ще има информация къде са. И ще помолим хората с тяхната отговорност да изхвърлят в тези контейнери само текстил и обувки. Включително пердета, включително и чанти. Нали, всичко това подлежи на рециклиране и събиране. И третия казус
е как да не ги запалят тези контейнери и да не крадат това, което има вътре. Защото това може би е един от основните казуси, защото при разговорите ни дори с потребители става ясно, че хората това ги разколебава. Какво се случва с текстилите, при положение, че те виждат именно на какво са подложени тези контейнери? Да, точно така. Затова има много елегантно решение. До всеки един контейнер се слага един стълб, на което се закача камера, за която се зарежда с соларни батерии. Тази камера всъщност е на високо и тя ще наблюдава какво се случва с този контейнер, както и на него ще има табелка с информация, че има видеонаблюдение. Обикновено, когато има видеонаблюдение, с пъти намаляват посегателството върху контейнерите. Ето това е, което ще се направи. И поне на... понеже в нашата асоциация имат членове такива организации по оползотворяване, които в бъдещи живот и здраве ще вземат разрешение за извършат тази дейност, тяхното мнение е, че това е най-работимия вариант. Как ще успеете да... как ще успее обществото да се убеди, че изхвърляйки текстил там, той наистина се рециклира? Защото това, което на мен ми прави впечатление, е, че до ден днешен все още стои въпросът, хората не на 100% вярват в рециклирането. Знаем всички изречението, защо да разхвърлям отделно, при положение, че всичко отива в един контейнер. По какъв начин потребителите могат да се убедят, че това, което изхвърлят, всъщност наистина се рециклира и постъпват екологично? Така е, две основни причини. Първо, фирмите, които събират текстила от контейнерите, тъй като те имат законови изисквания, определена част от този текстил да го продадат за повторна потреба, друга да го рециклират и трета да дадат за изгаряне, за получаване на енергия, те самите са заинтересовани да отидат по подходящите направления. От друга страна, събирането на текстил не е както с опаковките в трите контейнери, които са нали за стъкло, метал, пластмаса и хартия. Събирането е с бусове. Просто се отваря контейнера за текстил, вади се съдържимото, товари се в буса и отива за тази фумигация. След това на една лента минава целият събран текстил, който в момента се още не е отпадък, защото не се знае каква част от него ще отиде за повторна употреба. И на тази лента от хора, а в бъдеще и от интелигентни машини с изкуствен интелект, ще познават коя дреха е годна за повторна употреба и коя е за рециклиране и коя е за изгаряне. Защо се налага това разделяне? Първо, защото законът ще го изисква. Второ, защото продавайки една дреха като втора употреба, търговците печелят от това. А най-лесният начин да накарате опазването на околната среда да работи е да дадете на търговците печалба. Тогава със сигурност работи. Така. Другата причина, поради която текстила ще ходи за рециклиране, е за това, че основно се рециклират платовете, които са от една материя. Или само синтетика, или само вълна, или само памук, или само лен. Тогава от от това текстилно изделие се получават нишки, които директно се продават на фабрика, които произвеждат същото изделие. А в момента всяка една фабрика иска да закупи вторичен текстил, за да може да рекламира, че в неговата продукция се влагат влакна от вторичен текстил, от използван, от рециклиран текстил. Това е много голяма реклама в момента. Всичко е еко, всичко е зелено. И третото, нали, това също ще е интересно за вашите зрители, че по-голямата част от текстила е смес между синтетика и естествен материал. Това вече не може да се рециклира, защото няма машина, която да може да раздели тези влакна вътре в дрехата. И поради тази причина тази част от текстила се изгаря. Говорим за заводи, които имат всички разрешения, необходимите филтри да изгарят текстил, се изгаря за получаване на енергия. Както се случва, да речем, с автомобилните гуми. Тази практика ще принуди ли търговците, говорим производителите на дрехи и на текстил, именно да подхождат по-екологично и да започнат да правят дрехите си без такива смеси? Със сигурност, да. Със сигурност, да. Това е световна тенденция, но от друга страна, ефтината продукция на дрехи изисква слагането на пластмасови влакна вътре, което е неизбежно. Но тук има едно друго решение на казус. Съществуват методи за химична обработка на текстила. Тоест, вие хвърляте в един химичен разтвор дрехите, които са от смесени влакна, и на изхода получавате всичко разделено. А този химичен разтвор екосъобразен ли? Защото все пак... Да.
Да. Със сигурност е екосъобразен, но, за съжаление, тази технология все още е много скъпа. И размера на продуктовите такси не отговаря на инвестициите в такава технология. Все още не са свързани. Понеже това, което аз знам, че когато влязат продуктови такси за текстила, всъщност това въобще не е плашещо. Една тениска ще поскъпне, да речем, с около 20 стотинки, а един костюм с 3 лева. Нали? Това не е чак толкова много. Но ако в бъдеще тази продуктова такса направим по-висока, тогава може да задължим компаниите, фирмите, които оползотворяват текстил, да задължително част от текстил да минава през химическо рециклиране. Скъп процес, обаче той ще се финансира от продуктови такси. А какви са инвестициите, които трябва да направи бизнесът от, именно в рециклирането? Колко, каква е инвестицията, например, в този завод? Има ли необходимост от построяването на още заводи и мощности, които да рециклират текстил у нас? И какви средства ще са необходими за това? Да. Всъщност, икономическата логика е следната. При рециклирането на текстил, въобще цялото третиране на текстила, икономически не е изгоден като цяло. Защото има и текстил, който трябва да се изгаря, а за него се плаща. И за неговото събиране също е от големи разходи. Именно за това цялата система се финансира от тези продуктови такси. Иначе до сега всички търговци са започнали да събират текстил за рециклиране, никой не го прави, както виждаме. Единствено, събира за дрехи повторно употреба, а това, което не става за повторно употреба, не се знае къде отива. Така че, изграждайки системата за продуктови такси, всичко това ще бъде отговорност на организацията за оползотворяване, всъщност, която организира целия процес. Това е нейната работа. Всъщност, една фабрика е минимум 1 000 000 евро. Която отговаря на най-добрите практики, но отделно за това и за контейнери, за система за събиране, пак между 1 и 2 милиона евро е инвестицията. И тези компании в началото трябва да ги направят тези инвестиции, след това от продуктови такси да се възвърнат. Много ви благодаря за този разговор. Борислав Миланов, председател на българската Борислав Малинов, председател на българската асоциация по рециклиране. Така завършва и предаването Made in Green. Останете с програмата на Bloomberg TV България.